Здравейте! Днес до ранния след обед времето в по-голямата част от страната ще е предимно слънчево. Над северо-западна България, а по-късно и в други райони, очакваме дъждове с грамотевици. Прогнозата е тези явления да са краткотрайния. Жълт код за валежи с грамотевици въжи в тези седем области от северна и северо-источна България. Рискът от градушки също е висок. Днес понижението на температурите продължава. Максималните в страната ще бъдат предимно между 26 и 35 градуса. В столицата около 30, 33 градуса в Пловдив и 29 максимална температура във Варна. На Северо-Запад около 26-27 градуса. А на Юго-Исток стоеностите все още ще достигат до 34-35 градуса. Причината за това там е южният вятър. В повечето области пък вятърът е слаб до да А по нашето Черноморие след обед ще превали и прегърми. Там вятърът е слаб до да Максималните температури между 27 и 29 градуса. А морската вода е около 26-27 градуса. Днес над западната и централната част на Стара планина ще има краткотрайни валежи, предложени с грамотевични бури. А в отделни райони и временно интензивни. В планинските масиви на Южна България изгледите са за предимно време. Вятър в планините е умерен, но временно и силен. Максималните температури между 16 и 23 градуса. Утре над централната и източната част на северна България и планинските райони ще има краткотрайни валежи с грамотевици. В северо-источна България е повишена вероятността от градушки. Понижението на температурите продължава. Презноста, през нощта срещу петък и в петък краткотрайни дъждове с грамотевици простоят на места в южна и източна България. В събутка неделя повече слънчеви часове над западна, а краткотрайни валежи се задават към източна България и планинските райони. Към понеделник слабо повишение на температурите. В предпоследният ден на август останете сбитиви.